Казвам се Бисер Узунов, Стара Загора. Управител съм на Стратус Инженеринг ЕООД, фирма, която се занимава с гражданско и промишлено строителство. Първата машина, която закупихме от Мегатрон, беше Bobcat T590. Имаме багер Z10, имаме Bobcat T590 закупен, Doosan вирижен багер. Благодарение на тия машини се справяме основно в индустриалното строителство. Мегатрон като предпочитан партньор е заради богатия набор на налични машини в България, добрата консултация относно покупката на машината, както и най-добрия сервис, който бих казал, че имат. Всички резервни части пристигат за 24 часа и машините нямат почти никакъв престой по обектите. Много клиенти не могат да разберат, че цената на сервизното обслужване, цената на резервните части е най-малкото, което трябва да гледат. Защото престоя на една машина един месец или 20 дни е много по-скъп, отколкото една резервна част, каквато и да била тя. За напред имаме закупуване на техника, като мисля пак да се спрем на 590 вирижен челен товарач или може би малко по-голям пак в тази гама. Нека всички, които купуват техника, на първо място да поставят сервиза. Не е цената на машината, не е цената на обслужването, а е бързината за реакция. Аз нямам пристойна машина, било за обслужване техническо, масла, филтри, резервни части, не съм имал пристойна машина повече от 24, максимум 48 часа. Тук не е място. Както на мен, така и на всички.